Ама, не ми кажи ти какво е! Аз така не обичам, искам да кажете! Готов си? Не, не съм готов. Хубай, готов съм! Чак. Гледай се. Давай. Аз съм нарушител и обичам закона, роден да прескачам. Давай, по-силно. Аз съм нарушител и обичам закона, роден да прескачам. С бърза скорост да се движа, пред пешеходци да изкачам. На светофари, на червено, най-обичам да минавам. А ако някой ме изпривари, веднага на Шумахер ставам. Нарушител аз да се наричам, първа радост е за мен. Без колан съм и аптечка. Честит рожден ден. Много ви благодаря. Чакай. Това не е всичко. Казвай. Превиших разрешената скорост с 50 км в час. И какво още? И нямам гражданска. Чакай, гледай сега. Отвори багажник. Дай. Чакай. И сега. Голямата изненада. Ще може да измислим нещо. Светър ден ден! О, много ви благодаря. Ох, обаче... Не, вие сте най-добрите колеги, които някой може да има. Обаче истината е така, че аз не се подготвих. Не съм подготвен за това, че исках да ви почерпя с нещо. А, спокойно бе, то шаран ще прати мей сега до магазинчето. Господин подарък, айде да учиш до магазинчето, вземеш ни бомбонки да почерпи колегата. И то аз вече нямам пари. А, не се признявай. Шшш, извиня. Аз мам. Остави моето момче. Чух, че имаш нужда от кредит. Ами май, да. Идеално. Само също една лична карта за 5 минути си готов. И да не сте от TBI. А не, всеки ти е. Аз съм от ITAB. Правим анонс. Анонсираме. Дайте лайк на това видео. Ако ви е харесало, абонирайте се за канала ни. Иначе ще има глоби. Да. Така ли? Къде да правиш така, че... Кажи, какво стана? Какво стана? Отидаха ми паричките на вятъра. Човек, рожден ден има. Хора, благодаря ви, че взехте това видео. Последайте инстаграмите ни, последайте канала ни, както ви казах по-рано. Последайте тиктока ни. Звънете на камбаните. Абсолютно, с камбани, с всичко. Благодаря ви. Цялата кола направих ти в конфетие.